Ако спечеля, печеля за цял народ, ако загубя, губя само себе си. Без революция сме загубени во веки веков. Близо е времето вече, българинът не ще бъде роб, а свободен. Братство всеки го, без да гледаме на вяра и народност. Времето е в нас и ние сме във времето, то нас обръща и ние него обръщаме. Всички зависят от вишегласието. Всичките неразбории, зависти, укори, които произлизат, повечето от глупостта, са причина за разделянето на един народ. Да бъдем равни с другите европейски народи, зависи от нашите собствени задружни сили. Дела трябват, а не думи. Интригата спира хода на народната работа. На драго сърце да обичаме оногова, който ни покаже погрешката, инак той не е наш приятел. Не се полъгвайте, че тези, които държат парите, държат и бъдещето ви, защото тези пари те са ги взели от вас, а вие им се кланяте и ги въздигате. Никой да не се повежда сляпо в работата. Тос, който ни освободи, той ще ни пороби.